Градът може да бъде шумен, забързан, натоварващ. Ами ако ви кажем, че само на крачка от всичко това се намира оазис на спокойствие, стил и качество. Запознайте се с Evergreen Bankia, не просто жилищен комплекс, това е крачка към спокойния живот. Evergreen Bankia е отличена в номинацията за луксозно жилищно строителство в екосреда на престижните награди Luxury Property Awards 2023. Evergreen Bankia съчетава модерна архитектура, внимателно планирана среда и естествената хармония на Банкия. Тук всеки детайл е създаден, за да ви даде усещане за дом, който отговаря на най-високите стандарти. Банкия – място с традиция, зеленина и уникална атмосфера. Минералната вода, чистия въздух и тишината правят района изключително предпочитан за спокоен живот, а развитата инфраструктура осигурява всичко необходимо на пешеходно разстояние, от училища и магазини до здравни услуги и градски транспорт. Архитектурата на Evergreen Bankia е съобразена с околната среда – съвременност, елегантност и устойчивост. Използвани са висококачествени материали, а разположението на сградите осигурява естествена светлина, гледки към природата и усещане за простор. Всеки детайл носи идеята за модерен живот в хармония с заобикалящата среда. Животът тук означава спокойствие и удобство. Зелени площи за разходки, кът за игра за най-малките, открит басейн за летните дни, подземен паркинг и сигурен контрол на достъпа. Всичко това оформя една завършена и подредена среда за цялото семейство. Комплексът предлага разнообразие от жилищни решения. От уютни двустайни и функционални тристайни до уникални мезонети и апартаменти с частни дворове. Плановете са проектирани с мисъл за максимална функционалност, естествена светлина и усещане за уют без компромис с лукса. Evergreen Bankia не е просто добро място за живот. Това е стабилна инвестиция. Нарастващото търсене на качествени имоти в Банкия, съчетано с внимателно подбраната локация и високото качество на строителството, осигуряват отлична възможност за увеличение на стойността и стабилни доходи от отдаване под наем. Предлагаме и възможности за преференциално финансиране с доверени банкови партньори. Evergreen Bankia е проект с визия за по-добър живот, по-добра среда и по-сигурно бъдеще. Ако търсите място за дом или актив, който работи за вас, не просто квадратни метри, а стойност, свържете се с нас и направете първата стъпка към разумно, красиво и устойчиво решение.